Коледното село на България, село Чавдар, отново предложи много и разнообразни събития за посетителите през отминалия уикенд. В съботния ден на 6 декември организаторите в лицето на писателя Георги Бардаров и кмета на община Чавдар Григор Даулов откриха програмата за втория уикенд на Коледното село. В ритуалната зала към община Чавдар множество деца взеха участие в коледната работилничка "Зимни чудеса" под ръководството на Кака Вени. Там децата рисуваха, изрязваха, лепяха и създаваха коледни сувенири и красоти. В палатката, ситуирана в центъра на селото, бяха прожектирани късометражни танцови филми и се проведе кратък курс по танци. Група малки деца от зрителите се присъединиха към танцовата работилничка, като разучаваха различни танцови стъпки от фокстрот и други танци. Програмата продължи с представяне на книгата на Снежана Найденова "Разказвам себе си, за да намериш теб", концерти на Елизабет и Хелион Стоун. В неделния ден главното събитие несъмнено беше представянето на книгата "Адажио за Мария" на автора Георги Бардаров. Пред препълнената зала авторът разказа с подробности какво го е мотивирало да създаде новия си роман с историята на Вангел и Мария, която преминава през различни катаклизми, исторически събития и обрати. След края на представянето авторът даваше автографи на дълга опашка от чакащи негови фенове. По същото време в салона на читалището се състоя театралната постановка "Брак по италиански". По-късно през деня група ПИВ изнесе концерт за радост на феновете си.